Тази неделя продължава със срещата, която ви обещахме. Петър Танев е в студиото с своя разказ от Русия до България. През къде и защо се наложи да изберете път за бягство? Здравейте! Здравейте! Първо, това не е бягство, защото България ми е моята родина. Аз съм бил роден тук. От 2009 година се преместих по определени причини в Москва. И от 2009 година до февруари тази година съм живял в Москва. В Русия. Майка ми е рускиня, баща ми е българин, така че точно с такива мултикултурни виждания някак си определям този обективен поглед, който и трябва да бъде както и в международната политика, така и в гражданското общество. Преди малко точно се върнах от Москва, бях на Словенския си бал, получих дипломата и се видях със своите приятели и роднини. Благодаря. С майка ми, защото това беше много важно за мен. Не съм очаквал, че войната ще почне с такива агресивни методи и не съм очаквал, че няма да се връщам в Москва. Това, което видях там, честно казано, ми е от чуда. Защото, да, Москва е много модерен, красив град, но точно това е момента, когато властите създават такъв розов капсул, в който хората се намират и разбира се как тези хора след това ще мислят, че изобщо има някаква война. Те не мислят за тези неща, те си живеят живота и дори моите приятели от опозиционния блок, с които разговарях, те казват, виж какво, ние сме уморени от тази война, ние искаме малко да поживееме. Аз казвам, добре, ние как ще правим? Ще има ли някаква съпротива? Как ще се опитаме да сменим този режим? Не знам. И така отговарят всъщност. Това е много... Кажете как изглежда тази розова капсула? Да. Как информационният поток, който стига до вашите приятели? Въобще средата, в която живеят хората в Москва и в цяла Русия? И какво научават те за войната? Обикновено те изучават информация от телеграм каналите. Защото там няма цензура. Ако има, то е свързана с VPN мрежа, ако няма определен достъп до определени канали. Въпросът е, че, както казах, хората просто някак си им омръзнало този информационен поток, което е лошо, но психологически ги разбирам, защото все пак е тежко да разбереш, че ти живееш в държава, която е почнала агресия срещу една държава в Централна Европа. Някои хора дори си спомнят нещата, които са били само преди 2 месеца от началото на войната. И дори когато говорят с мен, аз почвам да им разказвам лекции за това какво става на бойното поле сега на територията на Украина. Какви са реакциите, които срещате? Не са учудени. Не са учудени, защото са познати с този инструмент на насилие, който се извършва и в самата Русия, срещу собствения народ, срещу самите руснаци, репресиите, свободата на словото, която и няма. Ето преди, за един ден до моето тръгване, заминаване, връщане пак в България, аз направих акция пред Кремъл на Немцов мост. Ето това е, което ви моля да разкажете, и това го нарекох бягство, защото вие сте били, на практика сте знали, че ще бъдете арестуван, ако не си тръгнете. Да, но бягство, това е, има някаква такава определение на страх. Аз не се страхувам от нищо. Аз съм бил готов да ме арестуват. Да си пожертвам живота по този начин, по който българите ще обратят внимание на тези зверства, които се извръщат и самата Русия срещу самите руснаци. Защото българският народ, за съжаление, от някаква гледна точка е объркан, защото не прави паралел между властите и самия народ. Да, Русия и България има историческа връзка, ама това не означава, че ти, като си русофил, трябва да обичаш властите, т.е. самия режим на Путин. Народа страда, вие трябва да го подкрепите. Тези хора, които се борят за своята свобода, за свободата на своята държава, за просперитета на своята държава. Когато отидох на тази акция, направих го много стриктно, разбира се, защото по-добре е да си навън, отколкото в затвора, че си по-ефективен, както и активист, така и политик в перспектива. И поради тази причина бях с бомбер, просто го свалих, бях с фланелката, с антивоенни лозунги и с бяло-синьо, бялото знаме. Ето, аз качих нашата символика. Това е антивоенен символ на Свободна Русия дори. Ето имам. Сега само трябва да върнете микрофона на мястото си. Нищо, аз тук ще го държа, няма никакъв проблем. Ето, това знаме, което е много популярно сега за руснаците, които живеят сега в чужбина, защото ние разбираме, че е много важно да се самоопределиме и да правят разлика между властите и самия народ избра ето този символ и ние го подкрепиме като движение за Свободна Русия. Ние се регистрирахме преди малко
И за хората това е също нонсенс, защото те са, не са очаквали да има руснаци, които ще се борят срещу режима на Путин и ще правят паралел между властта и народа. И какъв беше вашия обратен път към България? Тежък. Минавах през границата, раздаваха различни опроси, да отговориш защо, как се връщаш, поради каква причина, ще връщаш ли се в Русия. Пък разбира се, имаше някой изпратил жалба до мен, до полицията, че аз съм дискредитирал въоръжените сили на Руската федерация, само защото излезе с това знаме, само заради това, че съм показал с тениската, че аз съм против войната и аз съм за мира. Като политик в България или в Русия се виждате? Като европейски политик. Това означава, че и виждам Русия в европейското пространство и надявам се Русия най-скоро да стане част от, не знам от Европейския съюз, но от европейското съобщество. Това е много важно за мен. България, разбира се, е също много важна държава за мен, така че мисията ми тук е да информирам хората за това какво става в Русия. Благодаря ви, че бяхте наш гост в тази неделя.